Титанит с до 25% по-висок добив на декар. Иновация в биостимулирането на растежа и развитието на растенията от Интермак. Титанит с иновативната молекула Атиум, базирана на титанов органичен комплекс. Прониквайки във вътрешността на растенията, Атиум стимулира растежа и развитието на растенията, осигурявайки подобрената фотосинтеза води до увеличаване на биомасата на растенията, по-добър хранителен статус на растенията, поради повишено усвояване на хранителни вещества през целия вегетационен период, подобрено опрашване, което води до по-ефективно залагане на семена и плодове. Ако искате да увеличите количеството на добива и качеството на вашите култури, доверете се на науката, а не на магията. Титанит. Доказана в световен мащаб ефективност при отглеждането на полски култури, плодове и зеленчуци. Научните изследвания потвърждават потенциал за до 13% увеличение на добива на ябълки и дори до 25% увеличение на добива на други култури. Присъединете се към хиляди доволни фермери от цял свят. Изберете Титанит с иновативна молекула Атиум на основата на титан. Титанит – силата на науката за по-висок и по-качествен добив. За да научите повече, посетете www.titanit.bg.